Първо искам да ви благодаря за вниманието. Искам да благодаря на официалния партньор Grand Hotel Millennium за гостоприемството, за невероятната реакция и организация във всичко, което имахме като въпроси. Както виждате, една малко по-различна пресконференция. Пресконференция, която е много емоционална както за мен, така и за много други хора. Точно преди 10 години се случи един емоционален и невероятен матч на Celtic Park през 2013 година, когато 62 000 се изправиха на крака да ме изпратят последния ми матч от футболната ми кариера. 10 години по-късно нашата фондация организира благотворителен матч в България, както виждате, на стадион Васил Левски на 6 септември, 15 часа. Матч на надеждата. Всичките средства, които съберем, ще бъдат дарени в болници в България и хора, лекуващи се от ракови заболявания. Нещо, което аз и моето семейство изпитахме и преминахме, но без подкрепата на българския народ, на българските фенове, нямаше да успеем. В моето съзнание, в моята глава, в последните няколко години се е зараждала идеята и желанието да се отблагодаря на българските фенове, на всички вас, защото съм сигурен, че доста от вас са следяли моята битка, тежка битка, като човек и като семейство като цяло. Един невероятен момент за мен, за да мога да се благодаря както на вас, като футболист и като човек. Мисля, че един такъв матч ще даде шанс и надежда на много хора, които се борят с тази коварна болест, да покажем, че ние сме за тях, ние ги подкрепяме и това, което ще направим, ще даде още по-голяма воля, както на тях, така и на техните близки, да се преборят с тази коварна болест. В матча ще участват световно известни имена от целия свят в последните десетилетия. Днес ще обявят част от тях и постепенно всички вие ще имате достъп до всички имена, които ще участват в този матч. Днес ще обявя по 5 имена от българския отбор и 5 имена от чуждестранния отбор. В българския отбор ще имам няколко треньора. Първият треньор, който ще обявя днес, е Димитър Димитров Херо, човека, който ме взе в националния отбор за първи път, като едно младо момче с амбиции, с мечти. Следващия участник в матча – Христо Стоичков, Димитър Бербатов, Наско Сираков, Мартин Петров и Мариан Христов. Това са първите 5 имена, които ще вземат участие и са потвърдили участието си в матча на надеждата. Другия отбор – треньор Мартин О'Нил, един треньор, с който прекарах по-голямата си кариера, израстване като човек, като футболист. Той ще бъде официалният треньор на отбора на Звездите. Първото име, което обявяваме – Рой Кейн, Хенрик Ларсон, Роберт Пирес, Луис Гарсия и Неманя Видич. Имена, които с нетърпение очакват да бъдат част от един емоционален ден, една емоционална кауза, кауза, която значи много не само за мен, а значи много и за всички тях. Защото тези хора, с които съм играл, с някой рамо до рамо, с някой срещу тях,
Водили сме битки на терена, всеки един от нас води битка извън терена също. Всички тези звезди си дават времето да дойдат и да направят едно голямо шоу за българския народ. Голямо шоу, което ще покаже, че футболният свят, българските фенове са единни в борбата срещу тази коварна болест. Аз и моето семейство преминахме през всичко това, преминахме през всичките перипетии, продължаваме да преминаваме и все още подпомагаме другите и даваме възможност на всички тези, които се борят с тази коварна болест, да преминават през всички тези лечения по най-добрия начин. Билетите може да си ги закупите. Билет БГ вече са в продажба. Всеки един може да си закупи билетите, да бъде част от този специален ден за всички нас. Не само за мен, не само за моето семейство, но за всички вас. Защото всеки един от нас има близък, приятел, роднина, който се бори с тази коварна и неприятна болест. Коварна болест, която не много успяват или повечето успяват да се преборят с помощта и подкрепата на всички нас. Аз и моето семейство успяхме да го направим с вашата подкрепа и това ще бъде едно голямо благодаря към всички вас от едно семейство, което вие дадохте една подкрепа, за да преминем през всички тези трудни моменти, като хора, като родители, което е много важно. Ако има някакви въпроси около организацията, Милен и Мишо са до мен. Ако имате някакви въпроси, заповядайте. Всичките средства ще отидат за благотворителност. Средствата ще бъдат разпределени в различни болници в България, както и така ще бъдат дарени на хора, нуждаещи се за трансплантации и лечения. Моята фондация се грижи за доста пациенти, хора, които изразяват възмущението си от условията в българските болници. Така че дарението, когато стане в определената болница, ще бъде следяно изцяло. Процесът ще бъде следян от цялата българска общественост. Ще се покажат къде отиват средствата, за какво се вземат тези средства и какво се прави. Това ще бъде показано пред цялата общественост. Затова имаме екип, който вече работи по този въпрос, разговаря с болници, с болнични заведения, които имат нужда и търсят подкрепа. Билетите. Мишо Александров, може да дадеш малко повече информация върху билетите, цените. Само да ви питам дали ще ме чувате така или трябва да мърднам всичките микрофони. Всички са окей. Първо, добър ден и от мен. Да направим едно кратко уточнение, защото съм сигурен, че всички ще питате. Матч е от 17 часа. Така че си го поправете, ако вече сте го написали 15. Нямаме правописна грешка отгоре. Относно билетите, влизате в билет БГ, проверявате различните начини на плащане, страшно много са, така че ще е удобно на всеки един от вас, който има по някакъв начин дори затруднения с това. Билетите ще видите и цените, разделени са на сектори, като естествено най-високата цена е за сектор А, следва сектор В, имаме сектори, които са сектори лъвчетата, които са добре познати на българското общество с Васил Левски, и сектор Б и Г, които са на еднаква цена. Смятам, че е неуместно да казвам цените, ще си ги видите в сайта, но относно цените сме структурирали така, че да са напълно достатъчни и преодолими цени за всеки един български граждан. Други въпроси? Да. Около организацията, колко трудно е да се организира един такъв матч и да съберете такива големи звезди и имена да бъдат в София за поредната?
кажа, звездите не бяха проблем, екипа е малко проблемен. Не е трудно. Аз лично съм организирал вече два такива матча, и то в чужбина, но с по-голямо удоволствие, желание и енергия очаквам с нетърпение този матч, защото аз съм българин. Аз съм преминал през всички тези моменти като българин, с подкрепата на България, цяла България. Но като организация не е лесно, не е лесно, но съвсем нормално. Откликването на звездите е бързо, реакцията е много добра, желанието на всички тези звезди да бъдат част от това, което правим, е невероятна. Даже мога да ти кажа, че някои започват и вече и да тренират. Някои от българските футболисти вече говорят как ще се качват на Белмекен, да водят подготовка. Така че всеки с нетърпение очаква този матч като цяло, защото е за една невероятна кауза. Но като цяло екипа е създаван от млади, интелигентни хора, които искат да работят, искат да направят един празник за една невероятна кауза. Да. Поздравление за инициативата. Да разбирам, че двата отбора ще бъдат един български, един чуждестранен. И горе-долу, като идея, какво футболисти ще има. Защото знаме, че ще започне на възраст някак на 90 години. Така е. По 90 минути не бива се. Каква е идеята? По 20 човека ще имаме. По 20 футболиста в отбор. Не забравяй, че доста от българските и световните звезди се поддържат. Даже Ицо Стоичков каза, че ще тренира вече от един път седмицата на три. Така че всеки иска да играе. Всеки иска да играе. Повечето звезди поддържат. Те са в много добра кондиция, което е много хубаво. Също ще стане един хубав матч като цяло. Ще направят и едно шоу за феновете. Подготвили сме също много изненади за част от феновете, които ще имат шанс да се видят с тези световно известни звезди. Вие също ще имате достъп в определено време, достъп до тези звезди, което ще е интересно също и за вас. Мисля, че с нетърпение ще очаквате и другите имена, които са доста интересни, които също с нетърпение очакват да пристигнат в България. А на принцип ще бъдат обявявани останалите имена? Ще бъдат постепенно обявявани. Мисля, че на всеки две седмици ще бъдат обявявани имена. Вие ще бъдете първите, които ще ги получите, за да може да имате достъп, да си подготвите материалите, но и също така да има прозрачност пред българските фенове, кой ще присъства, кога пристига и какъв ще бъде начинът на процедура. Още един въпрос имам. Организацията наистина е тежка за такова събитие. Ще търсите ли подкрепа от държавата и от Българския футболен съюз? Аз търся подкрепа от българския народ. От българския народ, българското общество, то е най-важно. Всички ние, това е една благородна кауза, кауза за хора, които се борят и преминават през трудни моменти. Всеки, който иска да бъде част от това събитие, ще си закупи билет, ще бъде там и ще подкрепи не само мен, не само всички тези световно известни звезди и български звезди, но и хората, които се борят с тази коварна болест. Това е най-важното. А тази болест не ни разделя на хора от БФС, политици, футболисти, лекоатлети, бизнесмени. За съжаление, когато преминаваш в една такава битка, нямаш отговори, много отговори. Живота не ни подготвя за тези битки. Битки, които не много от нас успяват да преминат, не много от нас, а тези, които успеем и успяваме, правим такива инициативи, не само да подкрепим финансово тези хора, за да имат шанс да се лекуват по най-правилен начин, но и психологически.
Моята фондация не работи само с хора, които търсят финанси. Ние работиме също с подкрепа не само за хората психологически, но и техните близки. Защото когато един човек премине през тази и преминава през тази битка, това не се отразява само на него, но и неговите близки. Аз съм го изпитал, и го повтарям, аз съм го изпитал на гърба си, като баща, като съпруг, което е много тежко, много трудно. Затова всеки един, който иска да бъде част от тази кауза, от този матч, да заповяда. Нещо друго, което не се сещаме да добавим? Не. Понеже сте показали екипите на отборите, на които сте играли, може ли да ни кажете от кой отбор има най-много участници в матча? От всеки един отбор ще има. От всеки един отбор ще има. От национала ще бъде, разбира се, най-много. Защото повечето, които ще бъдат в българския отбор, всички са национали. Така че ще има от националния отбор. Ще има представители на Селтик, на Астън Вила, на ЦСКА и на Монтана. Но, за съжаление, моята фанелка от Монтана трябваше да я дам на търг преди няколко години. Ако някой има една ретро фанелка, с удоволствие ще я закупя. Но, за съжаление, не можахме да намерим на Монтана. Логото е там. Това е най-важното.